Galaxy Leader с двама българи на борда остава в плен на йеменските бунтовници. Сателитни снимки показват местоположението на плавателния съд на около 50 км от йеменския град Худейда. На 19 ноември йеменски бунтовници кацнаха с хеликоптер и превзеха кораба. На борда му има екипаж от 25 души, капитанът и помощник капитанът са българи, останалите са от Украина, Филипините, Мексико и Румъния. Седмица по-късно втори кораб с български моряци на борда беше нападнат отново край бреговете на Йемен, но беше освободен. От Българската асоциация на морските капитани изпратиха писмо до премиера Николай Денков и до министра на външните работи Мария Габриел, като изразиха сериозно безпокойство около случаите с отвлечените кораби в Червено море и по-специално за случая, свързан с кораба Galaxy Leader. Кое накара морската общественост у нас да се обърне за помощ към държавата, ще разберем сега, именно от Емил Дамянов, който е заедно с капитан Иван Цонев. Здравей, Емо, ти си. Разкажи ни. Здравейте, здравейте. Темата с отвлечения кораб Galaxy Leader наистина провокира страшно много въпроси, но е факт, както и ти каза, Лорчева, че 10 дни не може да се намери решение на проблема. За да коментираме темата, тук при мен сега е капитан Иван Цонев, председател на Управителния съюз на Асоциацията на морските капитани. Здравейте. Здравейте на вас и на вашите зрители. Нека започнем от там. Кое ви провокира да изпратите това писмо до премиера и външния ни министър? И смятате ли, че България може да се намеси по-категорично при тази ситуация? Провокирани това, което първите думи, с които започнахте, че вече 10 дни няма никакви действия по въпроса. Ние не очакваме за 10 дни да се реши. Но поне трябва да започне да има някакви стъпки за решаването на въпроса. Относно това дали България може да направи нещо, ние затова се обърнахме към министър Габриел и разбира се към министър-председателя, защото ние не очакваме, че България сама ще тръгне да решава този проблем. Примерно министър Габриел да се срещне с представители на Йемен и така нататък. По-скоро да се повдигне въпроса и заедно с нашите европейски и натовски партньори този въпрос да бъде поставен на международно ниво и да се търси някакво решение. Министър Габриел, например, вчера беше на среща на външните министри на НАТО в Брюксел. Вие лично имате ли конкретни предложения към управляващите? Конкретните предложения са точно това. Министър Габриел или премиера Денков, най-вероятно, може би министра на външните работи, да постави въпроса, тъй като има и български граждани там заинтересовани. И вече съответно от европейско ниво, може и на ниво международна морска организация, те знаят по-добре. Но някакви стъпки трябва да бъдат предприети, а за сега няма нищо. Всъщност с кой точно трябва да се преговаря? С йеменските бунтовници, с Иран или с кого? Според мен по-скоро с това правителство, което владее тази част на Йемен и което ръководи тези бунтовници или както ги наричат там, защото Иран може да ги подкрепя политически и финансово, но мисля, че не с тях трябва да се водят преговори. Но министър Габриел знае най-добре. Или пък европейските дипломати. И на финала ще ви помоля съвсем за кратък отговор. В писмото посочвате, че нападението и превземането на кораба се различават от познатите случаи до момента. Какво точно имате предвид? Значи, това нападение постави два прецедента, които до сега не са били. Първото, което е, че атаката е извършена от въздух и то от добре обучени командоси, а не някакви сомалийски пирати с лодка да преследват кораба. И второто е, че до сега винаги исканията за отвлечените кораби са били икономически. За някакъв откуп, който след преговори се намаля и когато е платен, кораба се освобождава. За първи път има политически искания и повода, т.е. един от поводите да повдигнем въпроса е, че според нас тези, поне за момента, тези политически искания са неизпълними и би трябвало да започнат някакви преговори, в резултат на което да се стигне до някакво компромисно решение и кораба и екипажа да бъдат освободени. Благодаря ви. Чухте председателят на Българската асоциация на морските капитани. Надеждите са наистина да се намери решение на проблема. Благодарим ти, Емо, за тази информация. Сега с арабиста, международен анализатор, професор Владимир Чуков, влизаме в